Здравейте, приятели! В това видео ще ви дам информация колко здрави са екшън фигурите на най-популярните марки, които се продават в България. Или с други думи казано, дали тези екшън фигури ще издържат в ръцете на вашите деца без да се счупят. Една голяма част от хората купуват тези екшън фигури за своите колекции и ги пазят и ги поставят в витрини, както правя и аз. Но друга част от хората купуват тези екшън фигури за своите деца и смятам, че е важно с тях да разберат дали тези продукти заслужават, дали тези продукти са удачни за децата им и тъй нататък и тъй нататък. Защото децата обичат да ги ремонтират, обичат да си играят с тях. Спайдърман, сега ще те ремонтираме. И най-вече децата обичат да чупят играчките си. Затова гледайте това видео и ще разберете кои екшън фигури са здрави, кои екшън фигури ви препоръчвам аз и всичко това на база на моя опит с моя 5-годишен син и неговите екшън фигури. Фигурите, които той притежава, са Спайдърмен на Hasbro, това е Razor Ramon на Mattel, Жокерът на Макфарлейн и тези фигури на Бандай, които са двама гоковци и един Наруто. Ще започна с фигурката на Бен Райли Спайдърмен на Hasbro. Честно казано, тя е любимата на сина ми и съответно отнесе най-много игра и съответно поради този факт има и най-много белези от игра. Но въпреки моето очакване той да я счупи бързо, това не се случи и фигурката се оказа доста здрава. Виждате следите от изтъркано по краката на Спайдърмен, съответно, ако не се лъжа, има и на главата и на други места по тялото. Наистина доста игра хвърли върху нея, но не успя да я счупи. На няколко пъти откъртваше, изваждаше този крак от ставата, връщахме го и крака все още работи добре. Фигурката е подвижна, не е прекалено разхлабена или нещо такова. В този контекст ставите държат. И това, което искам да отбележа е, че въпреки агресивната игра с тази фигура, беше подмятана и по детски площадки, хвърлена на земята, дърпана от други деца, фигурата запази своята боя и не успя да бъде изчупена в крайна сметка, което говори доста добре за качеството на Hasbro. Така че Hasbro, на база на моя опит с този Спайдърмен, е определено нещо, което е, ако го кажем, kids friendly, т.е. децата трудно ще го счупат. Самата фигура е здрава, пластмасата и ставите и въобще всичко е направено така, че да издържи на доста агресивна игра. Затова аз лично ви препоръчвам Hasbro. Доста здрави са за цената, която плащате. Смятам, че получавате добър продукт. Разбира се, това е моето мнение на база на тази фигура, но смятам, че и другите подобни фигури, другите фигури на Hasbro също ще се държат по този начин. Така че Спайдърмен или Hasbro или друга фигура на X-Men е подходяща за деца. Здрава е. Следващата фигура е Razor Ramon на Mattel. Mattel не са особено популярни в България, няма толкова много екшън фигури и сина ми се здоби с нея по малко странен начин, понеже аз събирам фигури на кичисти. Той гледаше витрините, много искаше да му дам нещо оттам и аз реших да му дам тази фигура като най-незначителна и неважна за мен, но в крайна сметка не знам защо той много я хареса и също доста агресивно си игра с нея, но подобно на Hasbro тази фигура издържа. Тя е доста просто направена, с здрави твърди стави, без особено много артикулация и в крайна сметка издържа една година агресивна игра без особено много поражения, въпреки че отново беше хвърлена, подмятана, удрена в други фигури и т.н.
но това с уговорката, че в крайна сметка това е доста елементарна фигура и Матео не се предлага в България, по неки чисти не се предлагат в България, нито пък в сайта на Супер Той. Но в крайна сметка за хората, които имат такива фигури, трябва да знаят, че Матео не е лош избор и фигурата, нека да го кажем така, държи на бой, държи на детска игра. Така че това определено е нещо, което ще е окей за детето ви и то няма да го щупи толкова лесно. Продължавам с Жокера на Макфарлейн от Mortal Kombat. Макфарлейн са доста популярни фигури в България и не ме питайте защо подарих това на 5-годишното си дете. То много искаше Жокера, видя тази фигура, много му хареса, не бях сигурен дали съвсем разбира естеството и т.н., но ревеше, плачеше, искаше тази фигура, така че му я взех. И в крайна сметка тя остана здрава, въпреки че не е играл толкова много с нея и то си личи, защото тя е в доста добро състояние. И играл определено време, пак я ръчкаше, чекнеше го, правеше шпагат и тъй нататък. Ставите му издържаха, нищо не се разпадна. Общо взето фигурата оправда едни добри очаквания, не се щупи, не се подаде на детска игра, въпреки че пак подчертавам, не беше толкова агресивна, колкото с предходните две фигури, но все пак Жокерът оцеля. Не знам дали конкретно серията Mortal Kombat на Макфарлейн е малко по-здрава, за разлика от Батманите. Батмани не сме имали, но от това мога да съдя, че горе-долу те държат едно качество и то е относително добре, така че Макфарлейн е окей за децата ви, фигурите ще издържат. Важно да добавя е, че преди това имахме една фигура на Fortnite, която беше на Макфарлейн. Тогава тето им беше много малко и буквално я разпарчедоса на парчета, но ставите бяха така направени, че фигурата можеше да се сглоби всеки път, след като той я разглобеше, но пък доста лесно се разглабеше в крайна сметка. Така че оставям вие да прецените. За мен Макфарлейн е удачен избор за дете. Фигурите са здрави, фигурите са издръжливи и фигурите са добре направени, както може да видите от Жокера. Детайлите са приятно направени, особено за цената, която плащате, понеже Макфарлейн с една идея по-евтини от Hasbro и за тези пари смятам, че качеството е доста добро. Следват фигурите на Bandai и тук си имаме цели 3 фигури, 2 от Dragon Ball и един Наруто. Честно казано, мислих, че много бързо ще им види сметката на тях, поне както ги гледа човек, от пръв поглед не дават вид на много здрави фигури, но за моя голяма изненада фигурата оцеля. Особено тази фигура, с нея също имаше много агресивна игра, въпреки че не му давах да я носи на площадки и по други повсеместни детски събития. Вкъщи доста си игра с нея и въпреки че изглежда крехка, фигурата оцеля. Впоследствие аз се загледах в ставичките на тази фигура, за съжаление не може да ви покажа това на камерата, но тя има метални ставички, т.е. самата става е щампована с едно метално винче, което явно добавя здравина към самата фигура. И както подчертах, въпреки агресивната игра с тази фигура една година, тя оцеля. Няма как да не отбележа факта, че имаше и един малък проблем с тази фигура. Детето ми много местише нейните ръце и в последствие гърбът и се откачи, или плочката, която е направена отзад, се откачи от самата фигура, но както може да видите, тя стои на едни чопчета, явно просто не е била залепена и тази част се връща лесно обратно, както и се маха. Аз реших да не я залепвам,
понеже едно залепване с лепило би решило проблема, но ако си ми реши да я натисне отново, това би довело до счупване. Така че имайте предвид това за фигурите на Bandai, може нещо подобно да се случи, да падне някоя част, но те са направени като модели и е лесно да се сглобят обратно. Това за мен е голям плюс. Трябва да добавя, че и фигурките на Bandai изглеждат страхотно и детето, предполагам и другите деца, в крайна сметка ги обичат. Важно е те да чувстват удовлетворение, това да е любимия им герой и уверявам ви, децата разбират. Децата имат вкус към хубавото и тези фигури им харесват. Ще повторя, те са добре направени, с хубави детайли и децата им се кефат, а още по-хубавото е, че са здрави. Този Гоку е доказателство, въпреки много кълчене, чекнене, понеже самата фигура позволява това. Тя оцеля една година здрава игра, най-вероятно ще оцелее и повече. Същото може да се каже и за тази фигура на Гоку. Тя е съвсем малко по-различна от предходната. Това, което искам да допълня е, че тези фигури идват с доста аксесуари, няколко лица, няколко чифта ръце и на моето дете му беше много трудно да сменя ръцете, да кажем, че то не можеше само да направи това. Аз ги бях отделил на едно място в едно пликче и когато той искаше нещо да смена, дали лице, дали ръце, ме молеше, аз го правих за него, но не е удачно да ги оставяте на децата, защото те ще ги загубят. В крайна сметка така съм преценил аз, може би ако детето ви е по-голямо 7, 8, 10, 12 години, то няма да има тези проблеми, но аз съм длъжен да отбележа това, защото правя ревюто на база на моите преживявания с моето дете. Същото мога да ви кажа и за Наруто, но за разлика от фигурите на Dragon Ball, неговия гръб не падна. Явно има подобрения в тази фигура, но съм сигурен, че дори да бъде насилена и да падне, ще бъде лесно отремонтирано, така да го наречем. Тук детето ми се опита да направи шпагат с Наруто, издърпа единия му крак и понеже тук има едни екстра ставички в тази фигура, които се намират ето тук, то успя да изкара крака на Наруто. Виждате как е сглобена, как е направена фигурата от тези кадри. За щастие крака лесно се върна на мястото си и към момента не сме имали други проблеми с тази фигура, но също така трябва да отбележа, че той не е имал достатъчно време да си играе много с Наруто, за да ви дам повече фидбек, повече информация за тази фигура, поне на база на опита ми с гоковците. Тази също изглежда обещаващо, ставичките изглеждат здрави, забелязах, че и на него ставите имат метални щампи, така че очаквам Наруто доста да издържи. Така че ако детето ви е фен на Наруто, иска подобна фигура и се притеснявате, че той е преклено малко и ще я счупи, най-вероятно това няма да се случи и Наруто ще издържи, а пък може да се случи. Това, което мога аз да ви кажа е, че фигурката е здрава и би издържала на даден обем от детски напъни, игра, удари и чекнене. Също така, ако отдели нещо от нея, сега ще отделя този крак, то виждате ball joint-а. Ако направи това, то лесно това ще бъде коригирано и това е нещо много важно за фигурките на Bandai. Направени са по начин, по който трудно да бъдат счупени, защото при по-голям натиск частта се отделя и това общо взето лишава детето от възможността да нанесе по-големи щети на фигурата. Все пак това са деца, нормално е да счупят нещо, но поне това, което аз знам е, че когато те харесват своята играчка, гледат да я пазят, поне доколкото могат. И общо взето това е. Bandai е един много, как да кажа, удачен вариант. Фигурите са красиви, хубави са и децата ги харесват. Както и Hasbro, както и McFarlane.
Според мен няма да сбъркате с тези марки. Затова правя това видео да ви успокоя, че са здрави, държат на детска игра, а и не само за вас, не само като информация за децата. По принцип за всички колекционери, не се притеснявайте, че тези фигури ще се счупат или въобще лесно нещо ще им се случи. Не, няма. Направени са добре, направени са хубаво. Фигурите на пришелците. Няма как да пропуснем и пришелците, но моето дете няма нито една фигура на NECA и това е съвсем обяснимо. Фигурите на NECA не са подходящи за деца. Не са подходящи за деца под 10 години според мен, понеже те са много чупливи и ако оставите детето да си играе с такава фигура по-агресивно, то определено ще я счупи. Това няма да свърши добре. Абсолютно ви уверявам в това нещо. Може би фигурките на косинурките нинджа са малко по-здрави, но тези на хищниците, които имат повече детайли, определено ще бъдат счупени. Ставите на тези фигури не са направени за игра. Те са направени за да си ги нагласите в някаква поза и да си ги държите в витрината или на рафта, за да красят вашия дом, както съм направил и аз. Така че NECA за деца не. Общо заето това е всичко, приятели. Надявам се да съм ви дал полезна информация относно най-популярните марки екшън фигури, които се предлагат в България и на база на което вие да вземете своя информиран избор. Пожелавам ви да сте здрави и до нови срещи!